Защо се стигна до тази ситуация, господин Стефанов? Какво се случи на терена? Ами, видяхме един треньор, който за мен е... Аз не разбирам, че така трябва да постъпват треньорите. Влезна център на терена, почна да дърпа нашите футболисти, искаше обяснение и техни футболисти скочиха, наши футболисти скочиха. Няма смисъл да се играе по този начин, да се стига до контузи. След като няма култура и възпитание, по-добре да не се играе матча, отколкото да стават скандали. Няма смисъл да се случват такива неща по терените. Не на всяка цена трябва да се проведе матча. Според мен. Записваха с телефони, някакви техни хора излезнаха. Може би търсеха провокация или нещо да се случи.